Христино, Мастио, бил съм баджанак с брат Лето. Оказа се, че ще ги шлапкаме до пето. На следващия ден дункаме в ескопето. Вика ми, донеси протекшън. Нема како правиш ми ерекшън. Чувствам се като във филм екшън. Не ти си перфекшън. Много си ми дива и игрива, не си била гноснива, искаш да попива. Да, за нас не си бодлива, ние ришим на коприва, кефиш ме горчива, от чип не си страхлива, бурето прелива, не надирува, щот не си красива, да, денката зашива, влизаме вътре в нея без покана, трети деки пая, къде е края, вътре е като богомолка, опка като грамофонка. Бау. Бил съм баджанак.